Тази вечер ще ми гостува една легендарна рок-група. За мен е удоволствие да ви представя Роб Халфорд, Глен Типтън, Кей Кей Даунинг, Ян Хил и Скот Травис или музикантите от Judas Priest! Добре ли сте? Good evening and welcome. Hello, Slavi. Good to see you again. Радваме се да видим отново, Слави. Роб, толкова съм щастлив да те видя. Снимката с тебе съм си сложил на лично място в офиса ми. И винаги, когато ми е кофти настроението, се сещам за страхотния разговор, който проведохме. За това, че си толкова философски настроен, романтичен и ми става много приятно. Първо, честита победа на Англия над Швейцария. За мен е чест. 3-0. Радвам се много. Желая ви успех срещу хърватите. Ще стане. Как сте, момчета? Добър вечер на всички. Много съм щастлив, че сте в България. Виждате как ви посрещат. Как се чувствате? Страхотно се чувствам. Много добре. Много добре. Защо? Малко много добър беше, обаче бенда по-добре от нас звучат. Трябва да внимаваме. Скот, колко си висок? How tall are you? На Съединените щати съм 6'6", което значи малко над 2 метра. Значи си по-висок от мен? So you're taller than me? Съвсем маничко. Ние високите хора сме малко. We tall people трябва да се подкрепим. Точно така. Мислил си да си обръснеш главата? Have you ever thought of shaving your head? Следващия път, като дойда в България. Добре. Какви бяха тези години, които не бяхте заедно за вас? Вие се събирате заедно след 12 години. 14 години. 14. Мисля, че бяхме заети всичките. Беше трудно да се замести Роб, което също очевидно. Но така ли иначе намерихме един много добър певец, който ни даде възможност да продължим, да свирим, да изпълняваме музика. Но сега, както каза Глен, след 14 години, ето отново сме тук. Събрали сме се и правим турне от свързано с това събиране и свирим на всички фестивали в цяла Европа. И нещата върват страхотно. Как е? Как ви посреща? How is the audience? How is the public? How does it react? Fantastic. Фантастично. Metal audiences. Метал публиката по цял свят е много силна. За този Judas Priest това е първият път, в който сме всички заедно в София. Затова очакваме с нетърпение концерта утре. Утре ще има страхотен концерт. Убеден съм. Преди 2 години, на 1 юли 2002 година, на гости ми беше Роб Халфорд. И аз го попитах какво е Judas Priest. Той ми каза, че това е баланса и равновесието между тъмното и светлото, лошото и доброто, между любовта и омразата. Сега, като сте заедно, какво е Judas Priest? Нашия живот, всъщност. Всички много обичаме heavy metal, Judas Priest. И ако ни бяхте попитали преди 30 години, дали си мислим, че след 30 години ще бъдем заедно, едва ли ще да говорим. Но силата на музиката и връзката между нас ни събра и ни поддържа заедно. Имаме повече енергия и ентусиазъм, отколкото когато се събрахме. Не знам откъде идва, но така ли, иначе е страхотно и това е живота ни. Компромисът голям ли е, когато сте заедно толкова време? Налага ли се да правиш голям компромис?
Не, всъщност не бих казал. Когато свирим сме заедно, но живеем в различни части на света и така, че бягаме един от друг от време на време. Гледате ли с очите на хората, които ви харесват? Те искат да сте заедно. Така че вие сега сте направили най-хубавото нещо, което може да се случи. За вашите фенове, вие сте заедно. Чувстваме, че сме се събрали точно защото е имало такова искане на хората. А кое ви дава сигурност? What gives you strength and fans, the loyalty from the fans and the music. Това, че феновете са ни лоялни, че вярват в нашата музика. Как живеете в момента, Роб? Ти как си? I feel great. I feel страхотно. I feel like I'm back with my family. Съм се върнал при семейството си. And I think I feel more complete. Смятам, че се чувствам по-пълен, по-цялостен като музикант. So 2 years ago when I was in Sofia. Преди 2 години, когато бях в София, it was a really exciting experience. Беше много вълнуващо преживяване. And it was great being with Slavi. И беше страхотно да бъда при Слави. And especially to see all the fans. Особено да видя всички фенове в София. So I know what to expect tomorrow. Вече знам какво мога да очаквам утре. But these guys are Но те не знаят, така че ще бъдат страшно изненадани. Защото публиката в София е наистина хеви метал публика. Кой говори датата 16 март 1971 година? Мисля, че беше годината, когато Роб се присъедини към групата. Или пък... Не съм сигурен, защото 30 години минаха. Това е първият концерт в град Есингтън. Първият концерт на Judas Priest в град Есингтън, Англия. In Essington. Yes, it was just a pub. Точно така, да, това беше една малка кръчма. Там за безплатна бира свирахме. Ти вярно ли, че дължиш на сестра си своята кариера като вокалист на Judas Priest? Понеже гледам Ян Хил. Точно така, защото тогава сестра ми излизаше с него. And when the original singer, и когато първоначалният певец напусна групата, сестра ми му каза, дай на брат ми шанс, дай му възможност да пее. So you had connections? Yeah, inside connections. Точно така, вътрешни връзки, да. Извинявай, че ще попитам, но знам, че сме приятели. Не ти ли е малко неудобно? Защо се чувствам неудобно? Не може жената да бъде удържана. Силата на една жена винаги се вижда. Така ли? Защото винаги в живота на един мъж има жена. Да, всички клатите глави, да. Да. They like to take the money from the wallet. Е, доста имам в живота на Иан такива. А какво ти разказа сестра му? Какво ти каза за него? Брат ми е готин, пес, страхотно или нещо такова. Ми, че трябва да му дадем възможност да се пробва. Бяхме в гърмито. Сега седяхме, чакахме го, той дойде. Пееше си Ella Fitzgerald, ако не се лъжа. Си казах, да, добре, хармонии, пе, добре, значи ви харесва. Някакъв изпит направихте ли му? Накарахте ли го нещо да изпее? Мисля, че не. Най-високите тонове трябваше да вземе, защото това беше много важна част от това, което ние искахме да правим в хеви метал музиката, която искахме да правим. Добре, как стана така, че всъщност вие сте в основата? Когато чуеш хеви метал и наистина днес, като ви видяхме на репетиция, как да ви опиша, кое изпитахме всички? Трудно ще ми е, затова няма да го описвам, но как стана така, че всъщност, когато чуеш хеви метал и едно от имената, което първо изникват в съзнанието ти е Judas Priest? Чувстваме се много горди, че се смятаме, може би, от хората, които са създали хеви метал музиката. Защото може да се каже, че Америка е измислила рок-н-рола, но хеви метал е измислен в Великобритания. Това е британска музика, британско преживяване като музика. Така че смятам, че Judas Priest е синоним на това, на думата heavy metal. Когато се спомене тази дума в България, в Съединените щати, в Франция, в Германия, в Япония, всички веднага
веднага мислят за Judas Priest. Така че е много добре чувство на гордост изпитваме, да представляваме такава музика. И това ни дава много сила и много кураж. И знаеш какво си мисля? Слушам сега такива new metal, нови групи, които свират. Но има много, да не споменавам имена отделно, но слушам и Linkin Park, и Limp Bizkit и така нататък. Но използват много, много номера, много, много от това, което вие правите. Използват и като ритъм, и като... Сега разбира се, обогатене с различни средства, че има и електроника много и... Но използват много от това, което вие правите. Ние идваме от едни традиционни корени в музиката, защото heavy metal има свои корени в блуса, в електронния рок. Така че смятам, че има определена дисциплина на това да си музикант в този стил музика, в метала, който ние създадохме. Така че не използваме някакви такива трикове. Освен това, не се радваме, че не сме част от някаква мода, от някаква тенденция, която е модерна. Смятаме, че това е много чиста форма на рок н рол, който се нарича heavy metal. И за това живее толкова дълго за нас самите. Но смятам, че е важна качествената музика, качеството на музиката. И винаги добрата музика живее вечно. Независимо дали е класическа или джаз, или ритм и блуз, или соло музика. Heavy metal в момента е така прият най-общо, защото в началото хората казваха, че метал ще умре, няма да живее дълго. Но в момента знаем, че той ще живее вечно. И днеска, когато... Друго си мислех днес, когато дойдохте на репетиция. В изискването искахте две китари, Ovation. Пък ние не намерихме две добри китари, Ovation, имаме други китари, които са много по-добри от Ovation. Но аз ти казах, нали, имаме други китари, а ти каза, няма значение, важно да са настроени добре. Мисля, че това е особено чувство, което има един музикант, което вие го притежавате. А то е да се потопяваш в музиката. Няма значение дали си в България, дали си в друга държава, в Америка, дали китарата е не толкова добра, ако е настроена добре, просто да можеш да се потопиш. Затова сте много големи, защото се умявате да се потопите в музиката. Казва се, че лошия майстор са му виновни инструментите. Такава е поговорката в Англия. Така че човек, ако не е добър, не е добър. Ако пък е добър, може да свири на всичко. Така е, аз така мисля. А в България имате много верни почитатели. Утре много от тях ще бъдат на стадион Академик. Но много от тях са няма да могат да дойдат в София. Но ще бъдат много щастливи. Са много щастливи, че в момента ви виждат и ви гледат. А пък аз и те ще бъдем много щастливи, ако за тях и свирите нещо. За мен ще бъде голяма чест. Една специална песен. Оригинално тя е композирана от фолк певец американски, т.е. певица Джон Бейс. Появява се тази песен в албума Sin After Sin, в версия рок-н-рол. Но сега направихме една акустична рок-версия на тази песен. Така че искаме за първи път да я изфирим в България тази вечер. Така, уважаеми зрители, ще присъствате една световна премиера на една песен. Thank you.
comes your ghost again, but that's not unusual. It's just that the moon is full and you decided to call. And here I sit, hand on the telephone, hearing a voice I'd known a couple of light years ago, heading straight for a fall. Well, we both know what memories can bring. They bring diamonds and rust. Yes, we both know what memories can bring. They bring diamonds and rust. Now I see you standing all around with snow in your hair. Now I'm smiling out the window of a tiny hotel over Washington Square. Our breath comes out white clouds, mingles and hangs in the air. Speaking strictly for me, we both could have died then and there. But if you're offering me diamonds and rust, I've already paid. Diamonds, diamonds and rust. Diamonds, diamonds and rust. Песен, Rob. It's a great song, Rob. It's a beautiful song. Да. This is why, you know, even though Judas Priest е написана от Judas Priest, т.е. от нас, има толкова много прекрасни песни, които могат да се правят кавери. Това е голямо предизвикателство, когато чуеш една акустична песен. Тази, която чухме 77-ма година, я чухме. И ни казаха, мислете за метал версия на тази идея. И си помислихме, че това е глупава тази идея, доста налудничава. И обаче, както виждате сега и както ще чуете в плочата Sin After Sin, добрата музика може да бъде интерпретирана винаги. It's kind of crazy because now people identify. Интересно, защото сега хората идентифицират тази песен Diamonds and Rust с Judas Priest. That's a good Това е хубаво. Усещането е добро.
Наистина, и нашето усещане беше такова. Знам, че слабо са ти старите коли. А какви коли караш? Какви модели имаш? What models do you have? Yeah. И тримата имаме Range Rover. Тук има много стари коли. Well, there are a lot of old cars here, I've got, you know. Тук може да попаднеш на изключителни модели. Exceptional models here. Москвич 12-так. Чувал ли си за... Russian Moscow car. It's a Russian car called Moskvich. Да, той е правен от... Имаш два? Едната е Габрио. Габрио Москвич 12-так имаш? Ти имаш уникален автомобил. Те са правени от стари съветски танкове. Много особени са. Аз имам старо колело. Гостуването ви в България е част от вашето световно турне. Още веднъж да обясня на зрителите, че ще свирите за български циферове на 18 юни на стадион Академик в рамките на фестивал Арена Музика. Музика София 2004, организирана от София Music Enterprises. Какви парчета ще изпълните? Тъй като това е част от 30-та годишнина и нейното отпразнуване, както и събиране повторно на групата, смятаме, че е време да се позабавляваме и да изиграем, да изсвирим най-добрите класически парчета, като любимото ти Breaking the Law. Това ще направим всички класически моменти на Judas Priest. Така че това е времето да се позабавляваме. Лято е, чувстваме се добре. Освен това, когато се върнем следващата година, за да подкрепим новата музика на Judas Priest, която излиза през ноември, съвсем нов Judas Priest. Така, когато се върнем 2005, тогава ще направим по-общ преглед на цялата ни музика. Тъжен ли си, приятелю? Are you sad? Am I sad? Да. Случи? За какво? Не знам защо, така те усещам. Последния път, когато си говорихме с тебе, си говорихме и за религия, и за... Много. Когато и беше на гости, си говорихме за толкова много неща. А за хеви метал много малко. Но си говорихме за вяра, за религия, за упование, за страдание, за много неща. И така се сприятелихме. Просто никога не съм предполагал, че водим такъв разговор. Изглеждаш ми по-тъжен. Надявам се да не се... Това е емоционален момент за нас всички. И не смятам, че може да се обърка тъгата с една дълбочина на емоциите. Има известна острота, все пак е на това преживяване. Усещам едно много хубаво, дълбоко чувство. Така че това е хем щастливо, хем тъжно. Знаеш ли какво можете да правите вие? Можете да предавате. Най-прекрасното нещо е да имаш от това нещо, музиката, емоцията и да можеш да я предаваш. Вие можете да го правите. Така че нямате никакво основание да се съмнявате в това, че утре ще бъде страхотно. Страхотното нещо при Judas Priest е, че винаги сме били оптимисти. Имало една такава линия, оптимистична. Дори в музиката, която понякога е доста гневна, доста агресивна, тя е като Breaking the Law. Тя представлява борбата с себе си, но в крайна сметка е една победа. Винаги сме вярвали, че е хубаво да се води една добра война, добра битка, защото винаги печелиш, защото добротата винаги печели в края. Добре да се бунтуваш. Нали сте още бунтари? Точно това е рок-н-рола, точно така. 14 години, да, и повече дори. Но не насърчаваме лоши неща. Не е насилствена нашата музика, не е свързана с агресията, защото всеки има нужда да се освободи от енергията си и може да го прави на нашите концерти, но по положителен начин. И точно за това е Judas Priest. Не само за нас самите, но ние и публиката. Да се опитаме да изразходваме енергия заедно. Имаме много специален живот, защото целият свят е наш дом. И сме големи късметли да можем да пътуваме по цял свят, да се запознаваме с фенове, с хора като теб, навсякъде, по цял свят, да се забавляваме заедно с тях и да правим това, което правим, а то е да свирим. И забавляваме хората. Момчета, радвам се, че в България се чувствате като у дома си. Наистина. Благодаря ви много. Ще ви помоля да напишете нещо в моята книга.
А Роб, би ли го прочел, приятелю? Просто пише нещо съвсем простичко. Благодаря отново, приятелю. Винаги се забавляваме, когато сме заедно. Благодаря ти, приятелю. Вярвам, че пак ще се видим. За мен беше чест. Благодаря ти. За мен беше чест. Окей. Благодаря ти, приятелю.